Енергийна агенция, Пловдив. Ще участва в конференцията «Енергийни решения за бъдещето», която ще се състои на 5 ноември в Пловдив. Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция, Пловдив. Енергийна агенция Пловдив ще участва в конференцията «Енергийни решения за бъдещето», която ще се проведе на 5 ноември в Пловдив. Ще представим тема, важна за всички, които планират да създадат енергийна общност, възможностите за финансиране чрез Европейския фонд за енергийни общности. От няколко години работим активно по темата и следим развитието и в България. Като част от проект на Европейския съюз, координиран от Рескоп ИА, агенцията вече има ролята на оператор на финансиране. Това ни позволява да подкрепяме бизнес планове и реални инициативи за енергийни общности в страната. 5 ноември 2025 година. От 9 часа и 30 минути до 16 часа. Doubletree by Hilton, Пловдив. Участието е безплатно. Благодарим ви, че бяхте с нас. Водещ Ева.